од најдобрата сестра Ели Салдинова, за најдобрија и брат Денис Салдинов. Шунен добре. Денис върви със сила и стил, където мине всичко е мир. Не говори много, но тежи, с присъствието си уважение печели. Ели се гордее с такъв брат, истински човек, това е факт. Рамо до рамо винаги стоят и заедно напред вървят. Тежи, където мине, успех личи. От Ели Салдинова уважение голямо за нейния брат номер едно само. Вали гарми, Денис върви, вали гарми, успеха личи. От сестра му Елис поздрав голям за най-добрия брат навсякъде там.